Ангелите. Веднъж хората видели дявола да пее в Божия хор на ангелите и много се почудили. Попитали, що ще дяволът в ангелския хор. Отговорили им: той не е дявол, той е ангел. Смаяли се хората. Как тъй ще е ангел? Всички го знаят, дявол. Казали им: щом пее в Божия хор, значи е ангел. От тогава дяволите, които пеят в хора Господен, са ангели. За млякото. Когато сътвори света, всичките животни се изредиха да славят Господа, кое както може. Едни ревяха, други мялкаха, а птичките му пееха песни на рамото. Слуша Господ, мед му капе на сърцето. Дойде ред и на овцете да го похвалят. Минаха и те пред него, и коя от коя по-хубаво блее. А имаше една, дето блееше най-хубаво. Като я чу, Господ рече на апостол Павла: Павле, много хубаво блее тая овца, ала не знае колко й е млякото, я иди я издой. Послуша Павел Господа, клекна зад овцата, тури менчето под вимето и започна да дои. Ала църкел не можа да изтиска, понеже боските й бяха спарушени и празни. Как е, Павле, има ли мляко тази овца? Попита го Бог. Изглежда, Боже, която овца по-хубаво блее пред Господа, по-малко и е млякото, отвърна му светията. Още от тогава овцете, които не дават мляко, най-хубаво блеят пред Господа. Какви са котките? Апостол Павел имал две котки. Едната от глад да умира не можеше чу гласа, а другата изпълна уста да е, пак мялка за още. Чудел се апостолът. Една майка ги е раждала и от един баща са заченати, а виж колко са различни. Попитал свети Трифона, защо котките му не си приличат. Котките са като хората, зато и са различни, отвърнал му Трифон. Някои нищо да нямат, мълчат си и глас не издават, а тези, дето са им пълни устата, най-много мялкат за още, отвърнал му светията. Да се вярва. Как произлязал папагалът? Някога Господ направил два орела, досущ еднакви. Когато първият орел оживял в ръцете на Господа, Бог му се зарадвал и казал: хубав стана. Похвалата Господня много допаднала на орела и той се позавъртял около Бога да гледа какво друго ще сътвори. Тъй видял как Господ направил другия орел, съвсем подобен нему, със същите пера и закривен клюн. Ала щом Бог го създал и му духнал душа, вторият орел веднага подрипнал от длънта му и отлетял от Господа. Нито веднъж не се обърнал назад, докато не кацне на земята. Бог погледнал след него, па рекал: неблагодарник, една добра дума не каза, дето го създадох. Първият орел, който видял всичко това, повторил правите думи на Господа: неблагодарник, една добра дума не каза, дето го създадох. Господ чул повторени думите си и това много му харесало. Тогава той дал на орела до себе си едно пъстро перо да го затъкне между другите и го оставил да живее на небето.
След този ден орелът започнал да повтаря всяка Божия дума, което услаждало слуха на Господа, и той му затъкнал много пъстри пера в крилете. Толкова много, че веднъж като се погледнал в огледалото, Божият орел рекал: Господи, аз не приличам на себе си вече, само клюна ми е като на орел. Всеки, който повтаря чужди думи, започва да не прилича на себе си. Ала тъй се живее по-добре и в рая, и на земята, отвърнал му Господ. Тъй от орела, който повтаря думите Господни, произлязал пъстрият папагал. И само човката му останала същата, да напомня, че някога е правен за орел. Къде живее дяволът? Изпървен земя и хора е било вода. И дявол, които живеели наедно. Кога Господ сътворявал земята и човеците, животните и птиците, дяволът все му помагал, бил му ортак във всяка работа. Добре, ала след време дяволът поискал да му се признае помощта и Господ му рекал: я си иди от тука. Ти нищо не можеш да направиш без мене. Как да не мога? Учудил се дяволът. Нали ти за всичко се съветваше с мене и без мене нищо не си направил? Съветвах се, когато бяхме сами. А сега цялата земя е пълна с народ и като ми трябва нещо, поизмешам се из народа и се оправям и сам. Значи бях добър, докато ти трябвах, Господи. Тъй ли? Не те ли е малко срам? На Господ така не се приказва, разсърдил се Господ Бог. Ти за мене не си Господ, ти си ми ортак, казал му истината дяволът, но понеже и Господ не обича истината, когато не е на негова страна, изгонил рогатия от Царството небесно. Тъй дяволът слязал на земята. 9 години живял той там, ала хората го завързали в чувал и го били с кросно, горили го с нажежено желязо и накрая му обули чепки от пръч, та да го познават. Намъчил се дяволът 9 години на земята и на 10-та тети го отново при Господа. Ти за какво се върна? Попитал го Бог. Да ти кажа, че без тебе светът е нищо, Господи, рекал дяволът. Всичките птици и животни все тебе хвалят. Пък що народ си създал, като тебе умен и като тебе праведен, Господи, и внуците по-умни от бащи и майки се раждат с Твоето име на уста. Да се свети името Ти и да пребъде царството Ти. Прекръстил се накрая дяволът. И като се прекръстил и казал тия думи да похвали Господа, дяволът изведнъж станал невидим. Зато и от тогава Господ не го вижда, макар че живеят един до друг в рая. Луково перо. Имаше в рая едно дете, което всякога пееше. Една сутрин Господ не чу гласа му и попита ангелите: къде е този славей, дето толкова хубаво пее? Един ангел му каза: отиде в тамата, че умре баща му, па е грешен и то плаче да го види. Няма ли нещо да е давал на сиромах, да се хване за него, па да излезе от тамата? Ангелът рече: не знае, Господи, да го попитаме. Отиде ангелът, извика оне от тамата, па го попита: не си ли давал хляб на гладни? Не съм. Не си ли превързвал рани? Не съм. Сираче, не си ли пожалил? Не съм. Припомни си, човече, не си ли давал нещичко на някого, кога е бил в нужда голяма? Че какво да си припомням, само едно луково перо, дето дадох през живота си на едного, но то беше отдавна. То ти стига, рече му ангелът.
Хвани се за той луково перо да излезеш от тамата. Грешникът се хвана за луковото перо и ангелът започна да го тегли към рая, ала като видяха, че го изтеглят нагоре, и други се хванаха за него да излязат и те от тамата. Не се дръжте за мене, рече им той. Вие не сте давали луково перо, че да ви вадят от пъклото. Ала те не го послушаха и ангелът изтегли всичките от тамата. На кого беше дал той луково перо, попита накрая ангелът, когато влязоха в рая. Бе, то отдавна го дадох на един, ала откъде да знае, че той се борил за народното благо и сега ми се връща. Здраво луково перо, рече им ангелът. Човеците не рекоха нищо. От що е сътворена жената? Когато Господ направил Адама от кал и му вдъхнал душа, архангел Михаил, въдидушникът, още не бил сътворен. Зато и Господ си рекал: я да направя аз една другарка на Адамата, хем да го пере, хем да му вади душата, да не се съклетисва. Повикал Господ един ангел и му рекал: слушай какво ще ти кажа, ангеле. Нощес ще отидеш при Адама и докато спиш ще му извадиш едно ребро от лявата страна от към сърцето. Ала внимавай да не го разбудиш. Полекичка ще му извадиш реброто и ще ми го донесеш тук. Ангелът се поклонил на Господа и прехвъркнал до Адама. Полекичка, както му заръчал Господ, извадил реброто. Адам спял и не го усетил. Този час ангелът се върнал обратно при Господа да му даде реброто, ала през той време Господ заспал и ангелът не посмял да го събуди. Застанал до вратата да чака. Тети го идва и дяволът. Пита: защо седиш пред вратата, ми не влезеш вътре? Ангелът му казва, че Господ спи и не смее да го събуди. Тогава дяволът го попитал какво държи в ръката си. Това е реброто на Адама, отговорил му ангелът. Моля ти се, ангеле, дай да го видя какво е, замолил се дяволът. Ангелът се излъгал и му го дал, а дяволът веднага побягнал с реброто. Ангелът го подгонил, но нали дяволите са по-бързи, ангелът едва го хванал за опашката, когато се намъквал в една дупка. Дяволът тегли навътре, ангелът навънка, докато дяволската опашка се откъснала и останала в ръцете на ангела. Ами сега, как ще дам това нещо в ръцете на Господа? Викал си по пътя ангелът. Ако му признае както си беше, ще ми изпъди от рая. Накрая решил, ако го попита Господ това ли е реброто, да каже: това е. Когато отишъл с дяволската опашка при Бога, Господ още спял. Ще го събудя, пък каквото ще да става, рекал си ангелът и започнал да вика: Господи! Господи! А донесе ли реброто? Попитал сънен Господ. Нося го, Господи, излъгал ангелът. Тогава Господ, мижейки още сънен, рекал: хайде, върви си, а това, що ти е в ръцете, да стане, що съм рекал. Тъй била създадена жената. От лъжата на ангела, от опашката на дявола и от невниманието на Господа. Сътворяването на Адам. Когато направи Ева от опашката на дявола, Господ намисли да й създаде другар и да ги прати и двамата на земята. Там да поминуват и като се размножават, да надвият всичко живо. И много се чуди Господ от какво да направи Адама и какъв точно да бъде. Накрая си рече: щом трябва да бъде над всички, той бива от всякое живо по нещо в кръвта си да носи. Хем всички за свой да го имат, хем да ги прави каквото си ще. И послуша Господ ума си, защото нямаше съветници още. Веднага повика архангел Михаила и тъй му рече: Серафиме небесен, готви се за път. Нощеска, когато всичките спят, слез на земята
и отрежи ми по-мъничко от всяко е живо. Най-повече трябва ми грива от лъв, парченце от бик, език от змия и опашка от куче. Аз ще гледам без болки всичко да мине, а ти веднага се връщай. И донесе му архангелът каквото поръча, а Бог го попита: познай сега какво ще направя. Досещам се, Боже, ала не е ли обидно от животни човек да направиш? И зато и съм помислил да не бъде обидно, усмихнал се Господ. Гледай сега какво ще излезе. И смеси Господ всичко донесено с доста водица и повечко глина, след той умесеното да прилича на Бога направи. Ум от ума си и дух от духа си в творбата си тури, а най-отподире парченца глина между бедрата Господ постави от той да зачева съгласната Ева. Накрая му каза: живей и не дей ме забравя. Ала като направи Адама, след време Господ не си го хареса, защото с Бога почна да се сравнява. Много биковат се беше получил, а лъвът в него не даваше на мъдрата змия да се обади, нито на кучето да завърти пред Бога опашка. И реши Господ да го преправи. Отново извика архангел Михаила: ще идеш при Ева, той му поръча, както беше при всички. От най-малкия пръст на ръката и парченце ми трябва. Вземи го и хвърко мела си. Ангелът зато е да бъде послушен. Каквото Господ му каза, това и направи. Нищичко Ева през нощта не усети, ала Господ отново мъжа и умеси и от нейното кутре в него прибави. Зато и от тогава, накъдето Ева кутре помръдне, Адам веднага нататък отива. А и Господ доста спечели. Умъдрял е Адам. По-рано себе си с Бога сравнявал, сега върти опашка на всичко съгласен, само и само дом да сбере. Главен майстор. Майстори правили къща, но един от тях бил много мързелив. Чудили се къде да го дянат, да не пречи на всички. Мислили, най-подир най-старият майстор му рекал: я седни там на покрива, па като викат хората помози Бог, барем дал Бог добро да казваш. Седнал оня на покрива, хората помози Бог, той дал Бог добро. По цял ден тъй. Хората помози Бог, той дал Бог добро. Па чул Господ, че той споменава името му най-често и го направил главен майстор. Главен. Едно време, когато хората били праведни, всяка година през нощта срещу водици, небето се отваряло колкото да минеш и пак се затваряло. Който го види, докато не се е затворило и поиска нещо от Бога, Господ му го давал. Имало един човек, дето все мислял как да стане главен. Все търсил връзки с Бога и като гледал другите главни, сърцето му треперело от завист. Та се наканил да изварди, когато се отвори небето, и да поиска от Бога да го направи главен. Срещу водици той още отрано се приготвил да варди и, за да може да гледа по-добре, проврял главата си през едно прозорче. Прозорчето било тясно, та главата му била приклещена, ала той, нали е заглавен, търпи и чака. И все си вика: главен, главен, главен. И не щеш ли? Господ чул и го направил главен. Добре, ала забелязал подир той човека, че над него има къде-къде по-главни. Тогава се ядосал и рекал: Боже, Боже, като има толкова главни над мене, какъв главен съм аз? Ти не си главен, чул се глас. Ти си главен. Бог тъй чу молбата ти, но ти не се сърди. Той е малко шегаджия, та тия, дето му искат да са главни, прави ги главени. Хайде, много ти здраве!
От що е овчарският кавал? Един овчар много не го слушали овцете му. Миткали коя къде види. Денем той ги бил, а те хич не мърдат. Дошъл Господ при него, застанал пред овцете, засвирил с кавал и те веднага тръгнали след него. Когато си отивал Господ, овчарят го попитал: Господи, от какво е направен кавалът, че овцете тичат след него? От добри думи го направих, отговорил му Господ. За ръцете. Някога си много отколе хората видели един да ръкопляска и се очудили доста, защото за пръв път виждали такова нещо. Нали ръцете са дадени на човека да работи? Ти защо ръкопляскаш с тях? Попитали го те. Защото когато работя с тях, изкарвам по-малко. Отвърнал им запитаният. Още от тогава един и с друг хората се научили да ръкопляскат. И аз се научих от тях. За тамяна. От всичко на света Господ най-обича тамяна и да опрощава греховете на хората. Зато и около него винаги се кади тамян, а хората си грешат от нине и до века. Това го знаят всички. Добре, ела и дяволът кади тамян на Господа. Зато и веднъж хората го попитали: защо като е дявол и той кади? Аз му кадя тамян, защото съм дявол, отвърнал им той. Ами вие като сте хора, защо му кадите? За майсторите. Някога си един калпав гранчар рекал на добрия: ти правиш калпави гранци. Добрият майстор и калпави прави, но калпавият не може добри да изпипа, отговорил му оня. Още от тогава калпавият на добрите все кусур намира. За името. Един сиромах опазил името си чисто много години. Накрая на живота си, кой знае как забогатял. Здобил се с много имоти пари, но веднага забелязал: името му не е каквото било. По-рано с какви ли не работи се захващал. Името му оставало чисто. Чак когато се заловил да забогатява, гледа името му по-окаляно и мокро. Отишъл тогава при най-стария човек в селото. Попитал го защо му е окаляно и мокро името. Синко, рекал старецът, да знаеш, че имането пикае на името. От тогава, каквото е на човека имането, такова му е и името. За вятъра. Един човек се вървеше по пътя, ала духна силен вятър и му подгони капата. Хукна той да я стигне, но не можа. Ядоса се човекът и започна да попържа вятъра. Друг един човек видя всичкото и нещо, излезе на хармана си и като разбра на къде духа вятърът, започна да отвява житото си на него. Такъв е вятърът.
На едни отнася капите, а други се отвяват житото на него. За свещениците. Едно време на земята имало много богове, които често се меняли. Един Господ заемал мястото на друг, а вторият бивал изместван от трети. Добре, ала всеки Господ идвал със свещениците си, а си отивал, кажи речи, сам. Тъй на земята се събрали много свещеници и веднъж хората ги запитали, защо не си отиват с Бога си, ами остават да служат на всички богове еднакво и не е ли то и неизгодно? Не, отвърнали им запитаните, защото Господ се менява, а богослужението остава. Още от тогава хората не тачат твърде боговете, ала всячески гледат да се вредят в богослужението. За водата. Хората казали веднъж на Господа, че понякога пият мътна вода. Отгоре ни идва такава, Господи, оплакали се те на Господа. Бистра се праща водата отгоре, рекал им Господ. Ала кой ви е виновен, че държите патки да я мътят? Не ще да е само от патките, Господи, възразили му хората. Само плитката вода мътят патките, дълбоката не могат. Хората и слънцето. Някога си, много отдавна, един човек искал да затъмни слънцето. Яд го било, че не от него, а от той светило зависи животът на Вселената. Умирал от завист, като гледал как цветя и треви, гори и птички, все към слънцето се обръщат. Решил най-напред да заплюе светилото и тъй да покаже на всички, че не се бои от него. Станал една сутрин рано-рано и щом слънцето се показало, плюнал към него, но не го улучил. Трябваше да го чакам да дойде по-близо, рекал си. Когато станало пладне и слънцето дошло над главата му, човекът легнал по гръб. Сега ще го оцеля, помисъл си. Зажумял с едното око и плюнал. След малко плюнката паднала на брадата му. Колкото пъти опитал, все на брадата му. То се е видяло, че сам няма да се оправя. Ами я да събира хората си на съвет, решил накрая той. На другия ден човекът и хората му намислили да замажат слънцето с кал. Забъркали кълта и седнали да чакат пладне. Ето, че светилото се изправило точно над главите им и всички те захванали да хвърлят срещу му пълни шепи кал. Хвърлят, а слънцето все си свети. Всичката кал пада на главите им. Вечерта се умили и дълго спорили какво да правят със слънцето. Решили да му обърнат гръб. Все едно, че не съществува. Стига се е въобразявало, че е нещо. Тъй и направили. Щом слънцето изгрявало, те му обръщали гръб. Където ходят, все с гръб към слънцето ходят. Ден тъй, два тъй. На третия гърбовете им се позатоплили, а на гърдите и лицата им студено. Макар и с кришум, един по един хората започнали да се обръщат с лице към слънцето и да се топлят. От тогава още хората плюят светилото, лепят му кал, обръщат му гръб, ала се греят на него. Магаришки късмет. Казали веднъж на председателя, че петелът, кучето и магарето напускат стопанството. Голяма работа, помислил си той. Будилници имаме, кучета дал Господ, а без магаре ще поминем. Тъй си помислил човекът,
Но му станало криво, дето животните му го напускат. Пратил да ги повикат. Пръв влязал петелът. Искам да чуя, верно ли е, че напускаш? Попитал го председателят. И защо? Зърно ли няма по двора? Или кокошките не ти харесват? Напускам, другарю председател. Потвърдил петелът. Зърно има навред и кокошките ми харесват, но не мога да остана. Обиден се чувствувам, щом искаш да знаеш истината. Обиден? От какво? Да ти кажа, като питаш. Аз, другарю председател, сутрин кукуригам, а вие не ставате. Спиете си и не ме имате за нищо. Безполезен се чувствувам и зато ще отида при хора, които ценят кукуригането. Що ме тъй, иди. Пуснал го председателят и наредил да влезе кучето. Влязло то умърлушено, не поглежда председателя в очите. Ти пък, Шаро, защо? Попитал го председателят. Сега сме само двама. Кажи, малко ли мръшляк закачаш около нас? След всяка другарска среща мешината ти се издува като кубе. Кажи, от какво си недоволен? Неща да си кривя душата, другарю председател. Всеки ден има моабети и аз като всички прияждам много. Признало кучето. Но не мога да остана там, дето не ми обръщат внимание. Как тъй не ти обръщат внимание? Ами така на. Аз си лая, хората си крадат. Защо да лая тогава? Прав си, иди да лаеш другаде. Отпратил го бързо председателят и отворил вратата да влезе магарето. Влязло и то. Слушай, Марко, Посрещнал го председателят. ако мислиш да ме плашиш с напускането си, няма да можеш. Орем с машини ще минем и без едно магаре. Докривя ми обаче, като научих, че и ти бягаш. Какво ще си рекат за мен съседните села? Прокуди животните ще си рекат. Я нека петелът и кучето да вървят да пасат патките, а ти си остани при нас. Всичките те познаваме. Може и в управата да те вредим. Не мога, другарю председател. Рекло магарето. Защо? Лошо ли ще ти? Няма да ми, но се отказвам. И без това са много такива като мене в управата. Нека си остана само магаре, другарю председател. Замолило се магарето. Председателят се позамислил, па дал и нему пътя да дири магарешкия си късмет. Лъв и жаба. Някога лъвът и жабата били съседи. Децата им като малки играели все заедно. Най-обичали да се надскачат. Докато порасли, много пъти се опитвали да скочат на месечината, но не успявали. Когато лъвчето станало лъв, а жабчето жаба, разделили се и всеки тръгнал по своя път. Срещнали се като големи. Лъвът отишъл да пие вода и там се видели. Помниш ли как се надскачахме като малки? Веднъж ти скочиш по-далече, друг път аз. Рекла му жабата. Ти никога не можеше да скочиш колкото мен. Казал и лъвът. Забравил си. Рекла му жабата. Много пъти съм скачала по-далече от тебе. Но щом не си спомняш, хайде пак да се надскачаме. Трябва да извикаме някого да мери. Рекал лъвът. Па да извикаме. Съгласила се жабата. Викали. Дошла една стара жаба, че била наблизо. Обяснили и работата и почнали да се надскачат. Рипнал лъвът, рипнала и жабата. Премерила старата жаба с аршина скоковете и на двамата и изкарала, че лъвът скочил по-наблизо. Рипнали още поведнъж и пак жабата скочила по-далече според жабешкия аршин. Натъжил се лъвът. Казал вечерта на майка си, че скочил много по-далеч от жабата, а накрая излязло, че тя рипнала по-далече от него. Не се ядосвай. Рекла му лъвицата. Но за друг път да знаеш, не е важно колко скачаш. Важно е кой ти го мери.
Един бивол нагазал в реката да пие вода. Тоз час на гърба му кацнал комар. Биволът дори не го усетил. Пристъпвал все по-навътре и потънал до хълбоци в реката. Комарът му рекал: Ако ти тежа, да сляза, да не потънеш. Хич нямаше и да те усетя, ако не беше се обадил. Отвърнал му биволът и легнал във водата. Комарът навреме подхвръкнал и касал на бивола чак когато он е излязал на брега да пасе. Ако не бях слязал от гърба ти, като нищо щеше да се удавиш. Рекал му комарът. Толкова ли много си тежък? Попитал биволът. Щом започна да потъваш, когато кацнах на гърба ти, излиза, че съм по-тежък от тебе. Отговорил комарът. Хайде да се претеглим. Предложил биволът. Намерили кантар, претеглили се. Най-напред комарът, след него биволът. Не щеш ли, биволът излязал по-лек от комара, че комарът много тежал. Той бил комар с препоръка. Натъжил се биволът. Как може тъй? Хайде Рекал той на комара. да идем на нивата. Ти ще се впрегнеш от едната страна на хомота, аз от другата и там в орането ще си премерим силите. Препоръките не се дават на комарите за оране, а да тежат повече от биволите. Отвърнал му комарът. Лъв и човеци. Чул лъвът, че човеците надвиват и най-силните животни в света. Тръгнал да си премери силите. Вървял, отишъл при човека. След добър ден и живо-здраво казал: Приятелю, хайде да се поборим с тебе, Добре, рекал човекът. да се поборим. Само, че дай си автобиографията. Каква автобиография? Очудил се лъвът. Ами такава, ще напишеш на един лист как се казваш, къде си роден и най-важно, кои са родителите ти. Че нали аз ще се боря, а не родителите ми. Смаял се лъвът. При нас е прието родителите да се борят. Рекал човекът. И хайде не ми губи времето, че не си само ти на главата ми. Отишъл си лъвът, върнал се при човека на другия ден, подал му автобиографията си. Сега ще се борим ли? Къде ти е заявлението? Какво заявление, бе, човек? Такова, че искаш да се бориш с мене и тъй нататък. И откъде ще взема той заявление? От павилионите на Реп. Отишъл лъвът с питане до Реп, попълнил заявлението, връща се. Ето ти го. А къде му са марките? Тук трябва да лепнеш за 2 лева гербова марка, а тук за 5 таксова. Гербовите от Реп, таксовите от пощата. Но те не работят вече. Като не работят, ще дойдеш, когато отворят. Отишъл си лъвът, идва в понеделника, подава на човека заявлението с марките. Излизай сега да се борим. Приготвил се той. Паспорта, моля. Какъв паспорт, бе? Не виждаш ли, че съм лъв? Ревнал лъвът. Айде сега, приказки. Всички все за лъвове се представяте пред мен. Иди си донеси паспорта, там пише какъв си. Ще извадил си лъвът паспорт и го донесъл. А медицинското къде е? Здрав съм, бе, човек. Кома изплакал лъвът. Ти си мислиш тъй. Рекал му човекът. Колко такива като тебе познавах уж здрави пана. Гътнаха се и умряха. Медицинското, моля. Тръгнал лъвът по лекарски комисии да си вади медицинско. После човекът го върнал за бирническо, поискал му свидетелство за съдимост, документ за семейно и материално положение, диплома за завършено образование, документ, че няма роднини зад граница, бележка, че е имунизиран, квитанция за платен членски внос на профсъюзите и тъй нататъка. От всичките тези места на свой ред искали от лъва други документи, за да му издадат тези. Ходил по мъките лъвът 9 години. Най-сетне се явил пред човека, напълно редовен,
Само дето одръглявял от висене по разните капии и заприличал на сянката на вегетарианец. Сега ще се борим ли или няма? С голяма надежда, че няма да се борят, попитал накрая лъвът. Стига с твоята борба, бе. Рекал му човекът. Нали до сега се борихме? Па станал и с един ритник изхвърлил лъва през прозореца. Спрял се лъвът чак в гората, па си рекал. Леле, ако не бях лъв, нищо нямаше да остане от мене. Палат от бълха. Някой си хранил една бълха, но така икономисвал от храната й, че накрая си издигнал мраморен палат и започнал да живее в него. Учудили се хората как тъй и го попитали откъде му е дошъл палатът. От икономии, отвърнал им бълхарят. Какви икономии? Попитали го хората. Нали храниш само една бълха? Верно е, че храня само една бълха, ала забравяте, че бълхата е държавна и че я храня с държавна зоб, отвърнал им той. От тогава хората все се натискат да хранят държавна бълха. Защо трепере трепетликата? Едно време Господ слязал на земята и минал през гората. Всичките дървета му се поклонили, само трепетликата не се навела. Тогава Господ се ядосал и рекал: да се ражда трепетлика, дето лете слана пада и чак пролет се топи. С вятър и без вятър все да трепере. От тогава до сега трепетликата все трепере, но не се покланя. Защо куковицата е мома? От коле истината и лъжата били сестри, ала много се мразили, карали и биели, та додеяли веднъж и на майка си. Зато и тя ги прокълнала. Щерки, рекла, като се мразите тъй, дано даде Господ цял живот да се чувате, ала да се не виждате и нивга да не се ожените. Още на часа Господ ги престорил, лъжата на чухъл, а истината на куковица. Затова куковицата цял ден хвърчи от дърво на дърво и търси лъжата. Ку-ку, къде си? А нощем чухълът ти отговаря: чух, където си ти, там съм и аз. Чуват се сестрите, но не могат да се видят, защото са прокълнати от майка си. С лъжата всички си служат, ала никой не иска да се ожени за нея. За истината веднъж поискал да се ожени самия цар, но тя го върнала, понеже истината не се венчава с никого. Затова куковицата е мома.